съм Милана Дренска от детска градина Радост и сега ще изпълня стихотворението "Песен моя" на Тотю Теглийски. Разтопят ли лъчите сребро над Хисаря, край Валожа запеели осама тиха. Ти лети, моя песен, лети и разказвай за епичното минало в пламенен стих. Разкажи за великия син на народа, как за столица своя е Ловеч избрал. Разкажи как сред труд и незгоди комитетската мрежа от тук е създал. Левски, дълг и повеля, и слово, и клетва, всяка вещ е реликва, той знаме за нас. Дето стъпвал кракът му, сърцето ни трепва и дочуваме сякаш вълшебният глас. Всяко кътче от дръстене, бажбона, стратеж, всяка къща старинна и камък дори, будят чувства в сърцата ни топли, за завета велик, що в кръвта ни гори. Той зовял с думи мъдри и смели, думи дишещи пламък и вяра и страст. Ако в боя спечеля, народа печели, а загубя ли, губя единствено аз. Ненаситно поглъщаме тук всяка легенда, като пукнал се цвят, зажаднял за роста. Сякаш виждаме как сред тама непрогледна възвестява Левски на думата часа.